Здравейте, приятели! Днес ще направим една медитация, с която сами да създадем нашето коледно чудо. По Коледа всички се надяваме да се случи чудо и следващата ни година да бъде много по-приятна, много по-добра, по-щастлива, по-успешна. Ето сега ви предлагам с тази медитация да не чакаме чудото, а сами да го създадем. Настанете се удобно. Може да легнете, може да седнете, може да сте на пода или на стола, или на дивана. Но се разположете така, че да се отпуснете, да си почивате и да ви бъде удобно. Сега се отпусни и затвори очи. Поеми дълбоко въздух и издишай. И още веднъж вдишай и издишай. Почувствай как се отпуска тялото ти. Как с всяко следващо вдишване и издишване те изпълва усещане за мир, спокойствие и уют. Усети как това спокойствие се разлива в цялото ти тяло. Прилива и те обгръща в прозрачна, нежна, млечно-бяла светлина. Тя те лекува и те защитава. Сега си в безопасност. Виж как тази вълна от спокойствие се издига нагоре в тялото ти. Минава през гръбначния стълб до главата и още по-нагоре. Усети топлината на тази светла, нежна енергия. Остави я да се разлива по цялото ти тяло. Сега си позволи и помисли за всички неща, които искаш да преживееш, да постигнеш или да ти се случат през новата година. Усети ги, сякаш вече са се случили. Усети ги. А сега си представи, че си на една прекрасна поляна. Може да е лятна, зимна или вълшебна поляна. Може да бъде каквато искаш. И внезапно виждаш в далечината една фигура, която се приближава към теб. Може да се е появила от гората наблизо до теб. Докато все още не виждаш какво е или кой е това, виждаш само един силует. Тази фигура е на предстоящата година, на 2024 година. И колкото повече се приближава към теб, толкова по-ясен ще става образа. Този образ може да бъде на някое животно, на птица, на човек или ангел. Разгледай го внимателно. Ако не можеш да видиш ясно чертите му, просто почувствай какво е отношението на това същество към теб. Усети какви чувства и емоции изпитваш ти към него. Към новата година. Може да е радост или интерес, удивление или притеснение, или даже страх. Каквито и да са емоциите, запомни ги. Първата от тях е много важна, защото това е емоцията, показваща каква е настройката ти към предстоящата година. Какво очакваш от нея? Може да желаеш нещо светло и добро, но понякога в подсъзнанието живеят противоположни програми. И затова е много важно да осъзнаеш това сега
защото твоето отношение към тази година може да стане твоя реалност. Но ти притежаваш силата да създадеш реалността, която искаш, за която мечтаеш. Осъзнай тези емоции, които дойдоха при теб сега. Какво усеща тялото ти? Този образ, тази година се доближава още към теб. Почувствай какво се случва между вас. А сега запомни тези усещания. Пусни ги в себе си. Годината е определен отрязък от време, определена част от живота ти. Ведите казват, че времето, това е самият Господ. Това е проявлението на Бог в този свят. А Бог, Създателят, е най-добрият приятел на всяко живо същество. Тези емоции, които изпитваш сега, които почувства, пусни ги и ги предай на Бог. Пусни ги. Това може да са хубави емоции. Любов, радост, веселие. Изпрати ги към небесата. Може да са други емоции, вълнение или тревога. Тях също ги пусни и ги изпрати нагоре. Виж ги как отлитат. Нагоре, към нашия Създател, Творец и най-близък приятел. А сега почувствай как в замяна получаваш още по-голяма любов. И дори изпратените емоции да не са толкова добри, получаваш чувство на увереност и любов. Усети как сърцето ти започва да се изпълва с топлина и тя се разпространява в цялото тяло. Обвива го, стопля го. Погледни още веднъж тази фигура, която олицетворява новата година. Усмихни се. Погледни как тя ти отвръща. Сега се настройваш за най-хубавите събития. Настройваш се за най-благоприятното развитие на всяка ситуация. Настройваш се за приемане, за любов, за хармония. Спомни си още веднъж своите желания, които имаше и които са свързани с тази година. И си представи какво ще се случи, когато тези желания станат реалност. Представи си отначало едно желание. Какво се случва? Какво чувстваш, когато това желание се сбъдва? А сега внимателно почувствай, преживей точно този момент. А това желание ще донесе ли полза за този свят? За другите хора? За теб? Ще зарадва ли това желание твоя приятел? Твоя най-добър, най-истински, верен приятел? Само тези действия, които носят радост и полза на света, на другите, могат да донесат щастие и на нас. Всичко друго е мимолетно. Чувствай още. Това ли е твоето истинско желание?
Или зад това желание се крие нещо друго? И ако е така, преформулирай целта си, задачите си, желанията си. Сега си спомни друго желание и направи същото. Сега се намираш лице в лице с тази година. Сега си в тясна връзка с Създателя и с сърцето си. Почувствай желанието си, най-съкровеното ти желание. А сега си представи как от всички страни те обвива нежна, добра енергия. Енергия изтъкана от любов. Тя изпълва цялата ти същност. Това е божествената любов. Това е неговата подкрепа, неговата помощ. И почувствай със сърцето си как той ти говори. Ти си моето любимо дете. Ти си моето най-драго и близко създание. Аз винаги съм с теб. Във всяка минута от твоя живот аз те закрилям и подкрепям. Не се страхувай от нищо. Аз винаги съм до теб. Аз ще стопля сърцето ти. Ще изтрия всичките ти сълзи. И ще изпълня цялото ти същество с радост, щастие и любов. Само си спомняй за мен. Помни, че аз живея в теб и твоите желания и мечти ще се сбъднат в точното време и по най-благоприятния за теб начин. Така както ти дори не можеш да си представиш. Аз много те обичам и нека тази вяра остане в теб. Каквото и да се случва в живота ти, помни, че ти си моето любимо дете и аз много искам да се развиваш в съответствие с твоята природа, да реализираш мечтите си. Тези мечти, тези желания, те живеят в сърцето ти и не са се появили случайно. Вярвай, че всичко ще е наред и ще се случи в най-подходящото време и в най-правилното място, по най-благоприятния начин. Всичко ще е наред. Усети още как тази топлина и любов изпълват всяка клетка на тялото ти. Виж как тази любов започва да се разпространява отвъд тялото ти. Благодари на Вселената и Създателя за всичко, което имаш и всичко, което си. За живота ти, за грижата му, за всеки дъх, който поемаш, за здравето си, за здравето на близките си, за всеки ден, който си имал на тази земя. Когато ние правим една крачка към Бог, Той прави милиони крачки към нас. Усети Неговата любов по тялото си още по-дълбоко. И как Вселената
изпраща подаръци за теб. И всеки подарък е по-хубав и ценен от предишния, защото това са твоите сбъднати желания. Представи си, че всичко това вече е реалност и благодари за това. С всяко вдишване, с всяко издишване, твоята връзка с Бог става все по-силна и чиста. С всеки дъх твоята любов се усилва. Чувстваш увереност в утрешния ден, спокойствие за бъдещето си. Знаеш, че тази година ще ти донесе много хубави неща, много успехи. Изпълни се с тази енергия на любов, радост, изобилие и кажи на глас: благодаря ти, Господи, за всичко хубаво, което имам в живота си. А сега бавно се протегни, поеми дълбоко въздух, издишай и отвори очи.